Добро утро! Следя с интерес един обект на община Люлин, който се прави от около един месец. Ето този тротуар, ето тази алея, която е дълга може би около 150 метра. И на нея има може би сложени 15 на 20 шахти. На 5 метра от въпросният обект, няма и 5 метра, има това, което видяхте. И ми е интересно дали общината се е сетила да задели една шахта и за този обект. Нещо добро се случва, трябва да се казва. Ето е шахтата, която беше проблем. Ето е подменената. Надявам се все пак да я изхвърлят, но вече няма опасност за всички, които минават. Трябва просто всички да сме активни граждани, да сигнализираме. Реакцията беше в рамките на 2-3 дни. Наистина хората от Електроход България, голяма благодарност. Благодаря за бързата реакция.